Здравейте, аз съм Зорница Николова от 11 В клас. Здравейте от мен, Боян Ганчев, също от 11 В. Вие сте с училищната емисия новини на гимназия Ломоносов. Предстои да видите. Отбелязахме патронния празник на училището. Първи места за наши ученици в изложението Младежко техническо творчество. Завърши началният етап от нов проект на Национална професионална гимназия Ломоносов по програма Еразъм Плюс. Филмът Вратата на Калян Колев от 11 Г с награда за сценарий. Патронния празник на гимназията ни отбелязахме на 19 ноември. Ученици и учители честваха 77 години от създаването на училището, като се включиха в проектни демонстрации, състезания, викторини, посветени на живота и делото на Ломоносов, както и свързани с специалностите, изучавани днес. Ателиета, работилници и състезания по различни предмети бяха организирани по повод празника на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика. Решаване на научни казуси, презентации, викторини, свързани с живота на делото на Ломоносов, се проведоха от ученици и учители. По време на празничния ден бяха направени практически демонстрации от възпитаниците на Национална професионална гимназия Ломоносов, както и представяне на изработени от възпитаници на гимназията ни проекти. Приятелски турнир по шахмат с представители на 91-а немска езикова гимназия и демонстративен матч по тенис на маса бяха включени в празничната програма. Как се чувствате в ролята на Ломоносов? Чувствам се много добре, че представлявах личност, която е патрон на нашето училище и е допринесла толкова много за науката. Днес отбелязваме патронния празник на училището, ден, в който си припомняме нашите традиции, стремежи, ценности, които ни обединяват като училищна общност. Специалностите програмиране на изкуствен интелект и компютърна техника и технологии са ярък пример за това как съвременните знания и иновации могат да вървят ръка за ръка с тези ценности. С какво се включихте в днешния ни патронен празник? За днешния ден аз направих една игра на Arduino, която е Jumpman и представлява едно човече, което прескача препятствия. С кратка лекция, на който му е интересно, за принципите на ракетни двигатели, заедно с работещ модел на такъв. Ломоносов не се е занимавал конкретно с лазери, но е направил много големи открития в оптиката и физиката, които са поставили основите на лазерната техника. Патрона на нашата гимназия е допринесъл в моята специалност най-вече с оптиката, понеже една камера, най-важното в нея е оптичното и устройство. Затова ние, учениците от кинотехника, сме много благодарни на патрона на гимназията за неговото откритие. Ломоносов за мен не е просто учен и човек на науката, той съчетава науката и изкуството, с което доказва, че те могат да ходят ръка за ръка заедно. Мисли, че Ломоносов е свързан с какво ли не. Това е човек, който е гордостта на руската наука и изобщо на руското просвещение и на европейското просвещение. Какво ще пожелаете на училището и ломоносовци за празника? Пожелавам на училището да продължава да развива все повече новите иновативни специалности. И нашите ученици, освен традиционните пожелания за здраве и успехи, ще им пожелая поне мъничко да следват пътя на нашия патрон. Да бъдат все така трудолюбиви и също да бъдат учителите все така отдадени на своята професия. Да не спират да се интересуват света и да не спират да творят и да успеят да намерят себе си. Ще им пожелая да бъдат все така инициативни и креативни, защото, както забелязвам, доста често се организират такива извънучилищни мероприятия, дори и клубове, и да се стараят, защото най-хубавото предстои. Наистина да знаят малко повече за Ломоносов, да си спомнят за тази важна дата и много след като вече не са наши ученици, да знаят за това име и да бъдат горни възпитаници на нашето училище. Инсталация за рециклиране на пластмасови бутилки, превръщащи се в материал за 3D принтер, електронна табела, аудиосистеми и електронен часовник, показаха наши съученици в рамките на изложението Младежко техническо творчество, което се проведе традиционно в Горна Оряховица. Проектите на учениците от Ломоносов им донесоха първо място.
4 наши ученици – Габриела Тодорова, Маргарет Цветанова, Георги Георгиев и Калян Бостанджиев заеха първо място на тазгодишното изложение Младежко техническо творчество. Първа награда 650 лева и плакет, също така и грамоти за ръководителите. Национална професионална гимназия Михайло Василевич Ломоносов, град София. Те участваха със свои проекти наред с над 100 ученици и студенти от различни училища в страната. Ръководителят на проектите, инженер Диана Груева, придружи възпитаниците ни по време на изложението, в което те демонстрираха инсталация за рециклиране на пластмасови бутилки, електронна табела, аудиосистема и електронен часовник. За мен е изключителна чест и съм изключително щастлива днес за 9-та поредна година да бъда заедно с вас, без значение в годините в какво качество. Затова искам изключително много да благодаря на господин Григоров, на неговия екип, на фондация Милен Григоров. Какво те мотивира да се включиш в изложението? Миналата година спечелихме второ място, затова тази година бяхме амбицирани за първото. Занимавам се 10 години с електроника и реших публично да представя моите проекти. Най-много ме мотивира това, че проектът засяга голяма група от хора. С какво вашите проекти се отличават от другите? Нашия проект включваше механика и електроника под общото название мехатроника, което беше много трудно за изпълнение. Аз взимам стара електроника, която не може вече да бъде употребявана и я рециклирам в нови проекти. Нашите проекти се различават от тези на останалите с това, че са обвързани с най-актуалната тема в момента, а именно екологията. Кое беше най-голямото предизвикателство по време на подготовката? Най-трудното нещо беше да се уверим, че всички машини са технически изправни преди представянето. Липсата на физическо място на самото изложение. Определено липсата на време. Колко време отне подготовката и през какви трудности преминахте, за да стигнете до такъв успех? Като време не беше твърде много времето, защото инициативата беше изцяло от тяхна страна. Аз бях изпълнителката. И за тази цел искам да им благодаря на всичките, които бяха с мене, защото те са твърде умни, креативни, отговорни, постоянни и невероятни ученици. Проектите на нашите ученици от Национална професионална гимназия Ломоносов бяха отразени на 8 ноември в предаването тази събота и неделя по телевизия BTV. Чествахме Деня на народните будители, като възпитаници на училището ни поднесоха цветя и отдадоха почит пред паметника на Паисий Хилендарски в столицата. През октомври и ноември се проведоха 2 нови издания на ученическата кампания "Посланници на книгата". За първи път момичета и момчета от гимназията четоха приказки и в детска градина. Куклен театър от 4 мини-пиеси подготвиха учениците от клуб "Посланици на книгата" към ученическия съвет на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Михаил Василевич Ломоносов. Те посетиха 91-а детска градина "Слънчев кът", за да подарят на децата не просто история, а истинско театрално преживяване. Децата посрещнаха героите с много усмивки, смях и любопитство. Приключи първият етап от изпълнението на проект по програма Erasmus+, Clean and Green is our Dream. Група от 15 ученици, придружаващите ги учители, посетиха италианския град Пескара, където участваха в организирани срещи и дейности, свързани с екологичното образование, опазване на околната среда и природните ресурси. Процесът на пречистване на вода за нуждите на регион Абруцо наблюдаваха момичетата и момчетата от Национална професионална гимназия Ломоносов, участващи в проект по програма Erasmus+. Те проведоха дискусия с специалистите и имаха възможност да разкажат за своите инициативи и идеи за опазване на околната среда. В рамките на мобилността, български и италиански ученици се включиха в различни съвместни задачи, демонстрации и обмен на идеи за практически действия, които могат да бъдат приложени в ежедневието и които биха допринесли за намаляване на негативните последици за живота и здравето на хората.
Групата от нашето училище проведе среща и с членове на неправителствената организация, част от движението Без пластмаса, с които заедно се включиха в акция за почистване на пространство около централната гара в града. В училище в Пескара нашите ученици се запознаха с различни проекти, теми и методи на обучение на техните връстници, свързани с екологичното поведение и образование, пазване на околната среда и природните ресурси. Учениците от гимназия Ломоносов се запознаха и с изпълняван проект за опазване на дюните в града. По време на посещението си в Италия, групата от училището ни посети град Ортона, столица само за ден, както и етнографския музей в Пескара, където научиха повече за многовековната история на града и региона Бруцо. Учениците бяха и в Сан Вито, където наживо видяха емблематичните за региона стари рибарски съоръжения Трабоки. Всички ученици, участвали в проекта, получиха поощрителни грамоти. Михаил Кереметчиев от 10 Д клас и Аделина Начева от 9 Д спечелиха първо място за изработване на лого към проекта. Може ли да ни разкажете малко повече за проекта? Проектът беше на тема екология и устойчиво развитие. Проведе се в град Пескара, Италия, 7 дни с учители и ученици. Самия проект е по доста актуална тема за екологията. Видяхме неща, които не сме виждали тук в София. Това е доста малък град, който е устроен по доста добър начин. Как се справиха учениците? Нашите ученици се представиха блестящо, ние се гордеем с тях. Посетихме различни организации и училища. Децата бяха похвалени, че задават много въпроси и са заинтересовани от темата за екологията. Кое ги затрудни според вас? Не мисля, че имаше нещо, което да затрудни учениците. Според мен те създадоха много приятелства, нови приятелства, запознанства. Проявиха голям интерес към темата. Защо е полезно да се ходи по проекти от програмата Еразъм? Това е една програма, която дава много възможности. Могат да се посещават различни страни, да взимаш от всяка по нещо, да видиш как живеят, каква е тяхната култура, каква е тяхната история. Това, което беше точно по този проект и най-много впечатли и мен и учениците, как едно малко градче, изключително почистено, събират разделно отпадъците. Това е много ценно за бъдещето развитие на планетата и за опазването на околната среда. Полезно е, защото е важно, колкото може повече деца да се запознават с тази идея и с тази тема. Вие изработихте логото към проекта, в който участвахте. Бихте ли ни разказали повече какво ви вдъхнови? Вдъхнови ни това, че надписът ще да стои доста сухо. И искахме да добавим нещо от себе си, нещо от нашето училище, което да има нещо общо с проекта също. С различни инициативи Ученическия съвет отбеляза Международния месец на училищните библиотеки. Представяне на авторски есета или участие в размяна на любими книги бяха сред събитията. По повод месеца на училищните библиотеки в нашата гимназия бе организирана инициатива за обмен на книги между учениците. Участниците имаха възможност да споделят впечатленията си от прочетените произведения, да обсъждат своите читателски интереси и да препоръчват заглавия на своите съученици. В рамките на творческата програма Ломоносовци творят, младите автори от училището създадоха собствени литературни произведения, в които изразиха личните си мисли, чувства и вдъхновения. Като част от кампанията Посланици на книгата, представители на ученическия съвет посетиха 44-то средно училище Неофит Бозвели. Те четоха откази от детски литературни произведения пред ученици от първи и втори клас, насърчавайки от тях любовта към книгата и интереса към четенето. Тони Нанков от 11 клас спечели първото място в литературния конкурс с стихотворението си, посветено на нашия патрон Михаил Василевич Ломоносов. Чествахме Международния ден на толерантността. Представителите на ученическата организация избраха да отбележат деня с гласа на нашите ученици. Какво означава толерантността за тях и защо е важна? Вижте в следващия репортаж. Какво означава за теб толерантността? За мен толерантността означава приемане и уважение към хората, каквито и да са те. Толерантността е да уважаваш хората и да разбираш тяхното мнение. Толерантността е да разбираш другите хора. Защо според теб трябва да бъдем толерантни?
Трябва да бъдем толерантни, за да има разбирателство и мир между абсолютно всички, за да няма разграничение между всеки един от нас. Според мен трябва да бъдем толерантни, за да всеки човек да се чувства като част от обществото. Трябва да бъдем толерантни, защото това да разбираш хората е доста важно в днешно време, защото има доста различни хора. Трябва да бъдем толерантни, защото както някои хора искат да бъдат, даже всички хора искат да бъдат толерантни към тях, така трябва да получаваме и обратното. А защо на хората им е толкова трудно да бъдат толерантни? Защото в днешно време поколението е такова, че никой не е научен как да приема останалите по различен начин и да приема различно мнение и градивна критика от друг човек. Според мен проблемът е чисто исторически, защото България е била дълги години автократично общество и чуждото мнение не е било толерирано. Може би защото не разбират другите хора и това е важно да се поставят на място на другите. На хората им е трудно, защото има хора с различни искания и с различни разбирания и затова е по-трудно. Какво можем да направим, за да има повече толерантност в училище? Трябва да спрем агресията по един или друг начин и да се разговаря с абсолютно всеки, който прояви агресия, за да може някакси това говорене да повлияе на отсрещния човек, който е направил това. За да има повече толерантност в училище, според мен трябва да се набляга на предметите философия и гражданско образование, за да хората да знаят проблемите с цел да ги решават. Не мисля, че може да се направи нещо. Аз съм толерантен и според мен трябва абсолютно всеки да се съобразява с различията на някои хора и да бъде учтив към тях. Може учениците да разберат, че различието е нормално и да започнат да уважават повече учителите, за да могат и те да ни уважават. Награда за сценарий получи филмът «Вратата» на Калян Колев от 11 Г клас. Филмът беше отличен в рамките на фестивала за алтернативно кино «Минифилм». В периода от 21 до 23 ноември бе проведен фестивалът за алтернативно кино «Минифилм Попово» за 2025 година. В Деня на християнското семейство, 21 ноември, Тихомир Трифонов, основател на Минифилм, даде старт на фестивала с тържествена реч. В началото на 90-те години кинолюбителското движение в България беше пред провал. И тогава по идея на председателя на нашия киноклуб поех ангажимент и като някаква стъпка, жест за спасение на кинолюбителското движение, организирахме през 1991 година първия кинофестивал «Минифилм Попово». При откриването бе прожектиран филмът на режисьор Станимир Трифонов. На 22.11 бяха проведени 3 конкурсни блока, през които бяха прожектирани всички филми, включени в конкурсната програма. За тази година това е вторият такъв фестивал, на който присъствам. Предишният беше в Белоградчик и този тук Поповския. Програмите бяха доста амбициозни. Като всяко нещо в живота имаше и добри филми, имаше и не до там добри филми. Трябва да кажа, че тази година първо съм изненадан от присъствието на млади хора. И вие сте едни от тях. И второ, авторите, клубовете бяха по-взискателни към себе си. Денят продължи с кръгла маса на тема «Проблем на кинолюбителското движение в България». На мен направи много приятно впечатление мотото на софийската група от Ломоносов. Заедно сме, защото можем. Можем, защото сме заедно. Това е ключът. Ти са го разбрали. Тези деца са го разбрали. Сме доста компонентни, всеки от нас се занимава с много неща, разбира от много неща и се стараем да бъдем възможно най-професионално изглеждащи.
И мисля, че го постигаме възможно най-много. Филмите ни са, бих казала, както за ученици, доста добро ниво, медията ни също. Абсолютно всичко минава през нашите учители, но главно ниво от нас. Смятам, че това е най-доброто начало, което ни се дава като подрастващи. Имаме различни оператори, монтажисти, режисьори, сценаристи. Всеки преминава през всичко, за да може да бъде подготвен за напред в живота, особено ако иска да се занимава точно с някои от тези професии. Като мога да кажа лично за себе си, че съм преминала от репортер до режисьор и продължавам да бъда всичко от време на време. И завърши с награждаване и празнична вечеря. Нашата гимназия взе награда за сценарий на филма "Вратата". Какво те вдъхнови да напишеш сценарият на филма? Проблемите в ежедневието на хората. Какво е посланието на филма? Посланието на филма е, че дори най-малките проблеми трябва да бъдат разрешавани, защото иначе те ще прераснат в по-големи такива. А с какви трудности се срещнахте? Най-големите трудности бяха работата с екипа и намирането на актьори. Какво ще пожелаете на гимназия Ломоносов? Първо искам да благодаря за участието. Искам да благодаря за участието тук. Вече имах възможността да кажа, че изключително съм впечатлен от участието ви, от представянето ви. Впечатлен съм от вашето усещане, светоусещане. Доказателство сте, че няма лошо поколение. Доказателство сте, че има можещи и не можещи, независимо от поколението. Вие сте от тези, дето могат. И го доказвайте всеки ден. Пожелавам на всички вас, прекрасните деца от тази гимназия, да намерите себе си. С това се разделяме. Благодарим ви, че бяхте с нас. Бъдете здрави до следващата емисия новини.